И здравейте хора! Днеска ще играем Minecraft One Block. Преди да започнем, задължително, ако ви кефи видеото, се абонирайте за канала и по възможност оставете един лайк. Така, нека започваме света. Според вас дали ще успеем да минем? Като гледам по-дълбочен дърт, има някакви структури отстрани. Но после ще се разгледаме. Сигурно защото имам голям чунк. Студия защо ми пише крит. О, стон. Защото точно па се казва, как ще ощупа? Я се питам. Айде, тихо. Я хочу. Окей. Можете ми се спомнят различни айтеми. Сам трябва да сменям кирка, правила, например, на лопата, което ме трасти. Аз ще си таза. О, what? Паднах в вода. Не знам. О, като блок. Я се гледам. Да. Мисля, да ходя към най-близката структура, защото няма много блокове. Мисля, че ето е тая. Няма да си поправя, просто отивам. Една кирка трепам зомбитата, така. Каквото стане. Да. Дали ще достигна тези блокчета? Не знам. Пишете в коментарите следващата поредица какво искате да е. Дърт. Така. Има ли как да скочат там? Не. О, съндък. О, храна. Това е полезно. Може много малко пулчета. Мисля, че около 15 пулчета ще стигнат. Дай някой да хвърля. Е, така. Някой да хвърля пак. Да хвърля дъски, плиз. Те дадат по много дъски, които ще ги използвам. Последно да хвърля. Ох, самах ще да падна. Виждам зомби. О, имам доста блокчета. Трябва да ми стигнат. Тук сложим блокчета. Забравях да клепна. Но да не си изкупайте пита. О, спасваме интернет. Този път не трябва да ходя. Лесно. Стигнах. Тук
Как может да взема айхан? Който е прещен, айхан броня, айхан честплейт. Ох, това малко ме страшно. Това ще се скрия. И на стая път купчета. Дай направо. Дай направо, моля ви се. Съндък имам, дай много да ползвам. Ще се опитам с пясък. Не, какво ще се опитам? Пясък. Не, който съм слаб. Много малко кукчета. Дай ми едно такова просто. Съм готов. О, есть такова. Ще взема сега случай и едва такова. Като сигурност уверен, че би трябвало да не стигне. Скелет ще трябва да стигна. О, будна хора! Абе! Това тъп скелет. Кажеш някакво поколение, не сме казахте, но вече няма нещо. Имам достатъчно 100% съм храни. Няма как. Иначе триама. Ето, което виждам. Ако виждате, ето е така назад. Ето, така. Джамп! Така, война. Оградал. Кайма. Получила мультик. Куда-то мне честно после. Време да няма сундук. Често. Ай, да, диамант. Желязо. И чуть края. Сигурно те са разделени на островите. Как търся за ето и там. Още едно. Края и желязо. Окей. Тук нагоре. Нещо. Не. Не да рискуваме. Ще направя просто един джумп. Джумп! Ах бе, и така. Всеки този част. Да. Тук някакви неща. Тук стол и врата малко бейджи. Аха, тази врата е така стол. Ах, е на компютъра. Поне тук няма зомбита. А то често взех. Да видя дали има нещо на острова. Там няма. Значи довиждане, младши. Имам поне един диамант. Кажем как каменна клипка. О, лаги! Не ми даже ходя за да си изгубя инвентар. Така. Вече скипна малко. И хора след няколко милиарда механил. Дойдох тук, там го закрепих на това сумпът, ме труваше. И така гръзнах желязна брадва. Така малко ще попая. Аз направо няма си огледам острова, защото има острови около мен. Съндък. Коментар този съндък. Около ти се рухна. Спомням. Оцелот. Ще депорт. И го получим даде. Желязо. Това не е.
Еса, нямате шанс. Трябва да си крафна кирка. Добре, да мога крафтвам с кирка. Аз крафтвам на каска. Не бе, но съм трябваше да крафта щит. Мога да я до желязо. Абе ти убере бе, ти пах такъв. Ти биеш ли бе? Значи си слаб. О, мага. Смогвам. Ти откъде се появи? Аз не бе, като ми твърде дебел с разлика от тебе. Ето ще бутна. Тя тук има худи. Ама не са само худи. О, диаманти! Ама... Казвам... Съндък. Златна ябълка! Тя тук. Златен морко. Морна. Трябва още малко диамантчета да се крафна една Diamond X. Втор диамант. Хоха има шанс да се крафна диаманта и обратно. Или Diamond Obsidian. И без сладка. Утри. О, мака. О, четвърти диамант. Как пак мене с Diamond. Така става. Ауха, така се оглавя. Ето. Припочна. Ето, ей. Да, не така. Ей така. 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 Ей така. Така. XP подали. Ага, сетих се какъв проблем. Просто тук. Само там кофе. Това войдане. Не. Вот. Това проблема. Я? Кобрахат. Аз хочу просто така ще купая. А точно бият тебе човек. Кати тъпто. Дай ми съндък. Бах ти по кучите. Интересно. Худи, дай някой диамант. Ах, дай някой диамант е. О, диамант. Хайде. Абе, нещо се щуби. Желязната кирка. О, често ще се пахнат. О, диамант. Те ще се пресил право от Diamond Armor. Брат, колко диаманти, бе. Колко слава. Не искам да направя безкрайно Stone Age. Тоест Stone. Защото просто аз си копам тук без край. Диаманти, брат. Тук мина с диаманти. Брати. О, изход. Това сигурно не мам трябва. Брат. Дай някой диамант пак. Плиз. О, диамант. Още
один. Я сразу взял, взял я один диамант, полдиаманта, опять. Камень что мы покрыл. О, 13 диамантов, а направо, сейчас направо full diamond. Я там сейчас на отход не был, а сейчас как бы кик-то направо. 14 diamond. Если мы получаем хаут от кухни диаманти. Да, всем. Вот точно. Начнем. Не. Братец, что-то. Брат. Что-то Netflix. Стопка. Там еще есть диамант. Не могу только чуть-чуть махнуть инвентарь. Вот приколки потом 15, 16, 16. Краси. Крючки. На макс крючки. Краси на даймонд. Пхатвал. Для всех старых сехно. Ну, стало то, что 13. 13. Один честплейт. И один подушки. Есть один диамант. Что в диамантах мухлес. Я даю тебе, ты можешь скрафтить легинский тем хаут сам допром. Не. Тран печка сись по шеласту защитит, задушительным трястит. Печка. Ну я полный инвентарь. Квадро малку слег. Свян спеце. Ну снег погоди. Ах, печка целая повод. Само нужно смотреть. И още се са легинги. Така пращит. Шут. Он правда сличен материал. Вот отличен материал. Шут. Три железа. 4. Материальный вот достаю. След открываем на экспедицию. Още две. Хубавото едно не знам, когато сигурно опата ще съм правил. Така. Айде. Още едно. Не, нямам го. Лице. Спети с една дъска. Влизахат. Защото имам само още една. О, честът могат ли? То честото могат да са ми трябвали, бе, брато. Може да изгубят ценното дърво. Така. И сме полу даймонд армор. Така. Имам ли блокчета? Когато ще опитам да стигна до там. Но ми е интересно какво има. Или блок. Абе, не знам. Там вече съм ходил. Им хът, ще опитам до там. Стигна блокчета. Ще стоя. Някой ми звъни. Аз сега ще сложа малко на пауза. Сложно. Здравейте хора.
Що справимо? Имам някакви твои блокчета. О, имам доста блокчета, много. А там те 100% ще ми стигнат. Имам как аз имам около 30 блокчета. 32 някъде там. Вот. Що му се що? Сколько ще стигна това малко островче, различни материали. Ето. Островче. Тук малко ще купна. И такива неща от тенда, които не ми трябват. Събра малко блокчета. Тук. О, това е докато. Ама, дали аз съм гладен, само че само да телепортирам. О! Ай, това е тук. Така. Малко ще скипна, докато съм там. И хора, тук съм не съм ползвала хойма. Съм такива коли, има лед, кристали, но такова захранахме, може да ви повликам. Помолят се нещо хубаво да гледам, където ми повли. И бърам. Кендах. Здрасти, приятел. Кендаха. Ще сложа. Ще правя ли ти го в трапезарията или да го затварям тавана? Аз ще върна, ще скипна така. Но си чудих хубаво. Нещо си. Какво викаш, Веси? Тук. Да отиде на навътре. Аз малко ще поя, скипнах защото беше готвено 15 години. И не носим честот. Това е диамантчета. Едно диамантче. Диамантче, плиз. Ама с нямам място. Диамант. Ах, да е един диамант. О, това диамант. Аз взех ли го? О, да, имам газ. Дай ми просто няколко. Най-добре ще го даде 12. Преди 3. Преди ми свърши логиката в хатмалец. 4. Благодаря ти, игра. Дай 5 поне. 5 град. Плиз. Плиз, брат. 5 диаманче. Но къде ще свърши кликата, когато е диамант? Не. О, къде ми че спът? Яс! Пеца! Сега ще направим право диамант кирка. Ще ми стане това. Хайде диамант кирка. Това ми трябва. Трябва ми диамант кирка. Айде, сюда. Диамант кирка ще купая в вестния, няма си чупи. О, аз тям направо си енчант направо. Имам си лапис от тук. Имам да си енчантна. Имам да си най-слева съм. Имам да си енчантна. О, зомби. Сфу. Голд армор. Още малко след. Не знам дали ще успея да купя. Да съм чак такъв нуб да не успея. Нуб съм си, ама не чак такъв. Ей, пак ли имат срещу замък? Вече имам такъв неща. Така. Опис. Срещу мостификация. Това е по-бързо. О, искам да... Я те показвам да отида на него.
Така вече съм необходим. Майко, колко скъпая. Имате вече. Кот. Толкова съм достатъчно. Малко. Какво се случи? Така. Падам. Пълня луп. Правилно. Така. И айде! Утри! Че съм почти фул даймонд. Аз мисля строите някъде. Къде? Там строих. Някъде до центъра. Те ще строят по-малко. Не знам. Там ли също нещо? Тъй. Ще ходя там в пустинята. Айде, имам по-колко ходим си тук. 10 дни. 16, 100% ще ми стигнат. Злато няма. Така че ще го използвам. И често имам Каблстоуна. Ще ми стигне си кукна само каблстоуна. Тук сигурно просто ще има хейбил. Но не ми трябва, защото аз не отклонявам. Не знам защо. Ти. Такова вълна. Кло, хейбил. Ето. Тук неща. Ще ми стигне или ще трябва с злато. Злато можем да цяла. Така че нещо друго цяло. Злато ще го запазя. Нещо както да прахне ми изчисти инвентар. И злато ми в част го взем хора злато необходимо. Абе що ми дава? Още няколко плиз. Много по-че ми дай вход. Но ще ми стигнали. Още 5 допълнителни блокчета. Абе, краво. Искаш ли усетиш моята входва? Как ти знаеш? Аз съм слаб. Забавя се потом. Ти ще успея този път.
няма някакви... О, да. Веднъж. Още три. Диамант, който не знам. Ще трябва. Да го направо така нещавам, защото... Просто нещавам трасти. Така нещо друго. Съм трябва и пендаха още малко. Тук да копна малко. Ахе. Такива карти. Няма така си е това. Защо направя джамп? Направо трябваше да направя. Така. Вот. Не, трябваше да бъде спавам поинта. Бях се потим джампа. О, както се практа. Това видео продължава, като ще е доста дълго. Ако стане доста дълго, сигурно ще има 2 кредити. What? Какво стана, бе, брат? О, не блок челендж. Защо ме спална там? Пак ли скажем? Сигурно имам няколко апдейточки, изгубил. Обрат, аз това исках. Не искам повече да умирам. Ако не налагай 15 блокчета, ще се сложа. Брат, дай им просто 4 диаманта, плиз. 1. Аха, бе. Не виждам втори. 2, 3. Това само те. Бърках се. 3. Още един ход. 4. Ах. Окей. И сега направо си правя как няма шанс. Мене ще набият отгоре. Нямам лък. Изстрели. Лък изстрели. Лък как се преше. Така. Не трябва беше. Ще опитам без лък изстрели. С блокчета ще е много трудно. Съм дърпесли, ама откъде е дърпесли? Лошо ми се пише. Като просто ме чупат кристалите. Искам да строям. Само ето е тая страна му стана от посредните. Не стават само крайни. Но аз като някакъв милитар строя от злато. Сега ще строя резултата ти будет. Дай mám pochonilný utřeba šťástu. A skaptíš. Nemám jednu stranu, to skaču. Mám bez nějakou tvoji počtu. Znamená to skaču. To ještě neskáču. Стоп. Аз на тук мога да скида какви върна с лавове. Докато няма някакви снежни неща, хлучи.
Те си напълно долетаха с някакви блокове. Стигнем там. За някаква вещица. Някакъв ендърмен идва. What? Къде ще на блокове? О, качок. Аз просто стана блок. След път. Брат, ще опитам вече. Няма да стигна толкова блокове. След 15 блока. Имам и още си блокна. Така че. Трудно да кажа една много добра база. Къде направих я тайна също. И ще искам да ми оцените моето тест в коментарите. Така за кой има често виждам хребта. Право готови. В другите места в крайните нищо ли няма. Забрат ние трябва да ходим с дракона, а друго кой имаше. Ще да злото. Аз ти не е хребта. Не пукам казани на този свят. Не, дано, не спавна. Дано, не спавна там. Защо имам 8? What? Томът не знам повече да ще го изкаря. Той е прокълнат, моят брат. Сега вече имам 8 айфендър. Тук съм хубавил кращата. Там не съм хубавил. Ето къде има един сигурно. Там съм хубавил и там. Не знам, просто ми си отидам. Бам, бам, бам. Сега ще взема легла. Тъп съм си. Ентър, тръп. Що промениха така да бъдето произвежда по-хубаво, като беше черно. С едно лаки. И трябвах най-така просто само ката. А преди я казвах, че беше в кръг. Ето ще кръгката. Не бе, ендърмен ги бе. Ендърмени. О, мака. Не, дракон. Дракон не. Къде? Там ли бе? Ело ми бе. Кой ми гонеше също? Никой? И? Така, чакам дракона просто. Имам златна. Къде си? Ето кой ми гонеше. Ето е слим. О, кой ми гонеше? Къде си? Къде си? Не. Слабак съм. Няма моето. Това сигурно ще отнема 50 секунди. Хилопрен! Ох, брат, това се обърнали с хилопрен. Малко ще скипна. Хора тръгна на малко. Не бих могъл да ми часа той се хилопне. Взех една ендър перла, кой ме бие здесь. За кой хилопрен? Кой кристал? Това ще идва. О, мака човек, кой ме бута, бе? Паш. Хора, играя от 3 часа сигурно и не мога да убият този дракон. Това че почти се стъбни. Това е скилва, като аз умирам. Но един път го оставих на половина такъв. Видях също по някакви кристали. Но не можах. Не гледай никой ендърмен просто. Отинах и гледай надолу. О, драконе! Ой!
Не. Кой ме уби? Как? Аз в момента 50 метра от тая могила. Каква е тая могила? Това не победим. Че нощи в играта, освен в реалния живот. Почти е нощ. Абе, бъдикам се, не е нощ. 12 часа. Въпреки, че игра от 9. Или от 8. Хотят към пият две песници с казвата. И... What? Тук как ми влезна в дупката, бе, хакер. Щастлива, тя ми е лаве. Ладно, в напредке си. Ще таха. Ще открия главата. Слизай. Не ми хвърли магии вече. Вендахме, но... Ти ли бе? Ела ми тия вижте си. Къде си бе? Макдоналдс. Само KFC. Аре, шефът ти те уби. Но я ще умха от твоя шеф. О, магии, брат. И хора, не успях. Ще има втора част. Аре, чао.